Здравейте, хора. Матео, отивате ли си пак? Кой? Антонио. Не знам. И здравейте, хора. Днес ще... не знам какво ще правим. И също така се абонирайте, дайте лайк и последвайте. От тук виждам, че не сте се абонирали и не сте ударили камбанката. Да съберем... Пишете долу в коментарите колко лайка искате да съберем. Нека да видим. И хора... Бася лайка ще получиш. Да, бе. Вижте, ние сме на една полянка, но не е баш полянка. Това е баир. Гледайте сега. Чакай. Ще огася телефона за малко, докато след 3, 2, 1 ще бъде там долу. 3, 2, 1. Ето. Бях там горе при нас. Дед ми крещяше. Е при нас, бе. Е при нас. Е при нас. Е при нас. Емануела. Добре, хора. Уве! Дай! Качваме се на баира. Нема снимаме на Емануела. Защото тя ги е срам. Срам ги. Но вече ги има в клипа. Пишете долу в коментарите дали ми е братовчетка или не. Пишете. Който познае, ще ми пише дали има YouTube канал, ще го намеря и ще го последвам. Нека да видим. Окей, гледа ли това телевизия? Не знам. Ще дам на Емануела да ми е операторка. След 3-2. Хора, показвам така. Снимай мене. Как хора? Как виждате, има доста пръчки. Доста. С тех забихме тук и направихме полива. После Дани ми ледотеха и ги развалиха. Така. Сега ще видим какво има на този баир. Взимаме пещофа и тръгваме. Хайде, хора, с мен. Аз ще правя път на оператора, защото няма... Ама тук наистина... Маня, къде тръгваме? Тук оператора пита. Тук сигурно вървела ръка. Ами ако има змии? Ще вървим по една пътечка. Пътечката. Ма тук е много страшничко. Тук е много стан. Хайде от тук. Хайде от тук. Внимайте, що бутка. Да. Хора, да, ще дам път на оператора. Минавайте. Що бутка. Минавай, Ели. Да. Тук май има змии. Тук май има змии. Чакайте, хора, брат. Това не е брат. Мога да ти дам полевото и да ти го карам. Не. Айде, минавай. Минавай, бе, човек. Минавай, бе, човек. Чакайте! Никой да не е при мен. Никой да не е пред мен, може да има бодли. Операторката ми някъде тръгва. Павел, защо не минаме там? Защото там е по... Ми? О. Айде да.
Ако съм на твое място, няма да правя нищо. Стига ми, кабе! Минавайте и минете така, давайте. Давайте. И изправяте с 3 операторки. Без не разпреш да снимаш. Така. Тук минавате. Ох, това сигурно са вили някакви си животни. Не знам. О, изход! Хора! Опа. Има изход. А, не. Айде да снимаме онова, дето е закачено там. Хора, пишете това видео дали е да бам. А това какво е? Не знам, някакви си слушал. Това знаеш ли на кой? На кой си? Твоите. Не са мои. Това са топ. Хора, пишете тази също подхвана. Айде тръгваме през една пътека. Дето така, оп, и завиваме натам. Добре. Айде. Деца, вие стойте тук, че минаваме през бодли. Ух, това буди. Не може, че... Тя ми е операторка! Изчакай ме, Кевин! Да му дам ли телефона? Кевин! Хора, изключи го видео.